Господи! Влез. Какво те води насам? Ще ти го кажа направо. Не мисля, че Дони Барксдейл е убил Джесика Кейн. Глупости, случаят е приключен. Казвам ти, не е той. Убиецът на Джесика все още е на свобода. Какво става? Барксдейл те заплашва ли? Не. Ще говоря с Пърл Джонсън. Това няма нищо общо с Барксдейл. Чуй ме. Знам, че Дони не е убил Джесика, както знаех и къде да открие тялото й. Тогава... знаеш ли кой е? Не. Какво ти пука? Негодникът е в затвора. Днес ме заплашиха. Някой ще се опита да му убие. И какво искаш да направя? Да подновиш делото и да разбереш кой е. Не мога, вече осъден. Не имаш връзки. Нямам никакво основание, ще заприличам на глупак. Изобщо не ми пука. Чуй ме добре. Знам, че си имал връзка с Джесика. Какво ще си помислят хората, когато разберат, че си правил секс с жертвата малко преди да бъде убита? Пари ли искаш? Не. Искам да подновиш делото. Казват, че кучетата не бива да се разлайват. Мислиш, че сега си в опасност? Помисли логично. Истинската опасност започва, когато делото се поднови и някой започне да се тревожи от пророческите ти сънища. В затвора лежи невинен човек. Не ми пука колко е ужасен. Аз го вкарах там. Не мога да живея с тази мисъл. Намери начин да подновиш делото. Или аз ще го направя. Бъди!
Тук съм, Бъди. Ало? Прибрах се, госпожо Франсис. Радвам се. Как са момчетата? Много добре, легнаха си. Слава Богу. Да ги доведа ли? Не, слушайте, може ли да преспим у вас? Разбира се, добре ли си, скъпа? Да, добре съм. Заповядай, ще ти оправя едно легло. Добре, само да заключа. Чакам те. Благодаря. Чао. Бъди? Видя ли Бъди Кол? Не, мислех, че е в болницата в Бентън. Да. Добре ли си? Може би си въобразявам. Не знам какво да правя. След това, което ми каза днес, усещам, че полудявам. Ани, не мога да преживея още една нощ. Трябва да ми гледаш. Не става. Опитай пак. Не мога на сила. Ами това, което каза днес. Кое? За езерото. Ами, ако се върнем там, това ще ти помогне ли? Не знам. Да, може би. Значи си заслужава да се опита, нали? Сега ли? Не мога, Уейн. Децата ме чакат и е тъмно. Това е работа на полицията. Колко време мислиш, че ще им отнеме? Ще стои на нечия бюро 3-4 месеца без никакъв резултат. За тях е свършено. Имат си виновник. Знам, Уейн, но ти казвам, че не виждам нищо. Не може все да бягаш. Да се поразходим. Добре. Хайде. Добре ли си? Да. Да. Да.
Какво правиш тук? Виждаш ли нещо? Ани, напоследък имам много лоши мисли. Ани? Радвам се, че тази Джесика е мъртва. Тя прелъсти съпруга ми и си получи заслуженото. Не можах да заспя. Пинахме с момичетата. Събличи се. Няма ли да се съблечеш и ти? Кучетата не бива да се разлаиват. Току-що спас него. Нали? С Дони Барксдейл. Ей, Защо ми го причиняваш? Аз те обичам. исках да бъда с истински мъж. Мери си думите. Ти си ги мери, майната ти. Съжалявам. Приключихме. Мразя да ме шпионират. С теб съм само защото баща ми те харесва. Кретен. Гадна кучка. Ще ти покажа колко съм гадна, ако не ме пуснеш. По-добре да се връщаме. Нищо ли не видя? Не. Нищо. Ти знаеш. Знаех, че ако дойдеш тук, ще го видиш. Уейн, казах... Не. Всичко е наред. Кълна се в Бог, Ани, всичко е наред. Кълна се в Бог. Страшно много исках да го видиш. Нали за това дойдохме? Не съм убиец, Ани. Не съм. Знаеш ли какво ми беше с нея? Тя беше толкова жестока и изпълнена с злоба. Уейн. Знам, но всичко стана само за миг. Уейн. И слушай ме, моля те. Аз съм добър човек. Ако бях с теб, това нямаше да се случи. Уейн. Успокой се. Аз няма... Няма да кажа на никого. О, Ани. Добре ли си, госпожо Уилсън?